Днес се събудих с мисълта да създам един дървен предмет, познат на всички ни. Предмет, който е толкова стар, че трудно може да се определи неговото датиране. Днес той е незаменима част от живота на повечето хора с минимален културен опит. Лъжицата – един универсален прибор, с който можеш да ядеш почти всичко, от супи до салати. За целта съм си избрал едно от най-красивите дървета за мен. Както отвън, така и отвътре. За направата на лъжицата ще използвам трион, брадва, нож и кука, с която ще издълбая лъжицата. Разцепвам парчето на две и очертавам шаблон. След което се захващам с извайването на лъжицата, която се крие вътре в дървото и чака да бъде освободена. Правя последни штрихи и лъжицата е готова. Хапнал с новата лъжица, се отправям доволен към ложето си и мога спокойно и непробудно да спя цяла вечер.